браво, мой. Браво. Браво. Айде, хоп. Браво. Айде, Марки. Чакай. Марки ли се казва? Марк. Айде, Марки. Айде. Давай, Марки. Айде, бе. Айде, бе. Давай. Айде, Марки. Давай, батко. Да, правилно. Айде, дай. Така, точно така. Браво, моето момче, браво. Браво, точно така, браво. Браво, моето момче. Браво. Посрещането на Марк за връщането в ЗОО Бургас. Марки. Айде, Марк, да видим тук новите булки. Отваряй и го пускай. Да го пускам направо? Да. Без кешка. Чакай, Марки. Чакай, Марки. Айде. Айде, Марки. Чакай. Чакай, Марки. Марк, първо почваш от най-малкото, май. Бягай от тук, отивай при твоята приятелка Мима. Айде.